тълпите. В тълпите смълчана е буря незнайна, стопено е слънцето в тях. И често сред гълъбов прах опасват града те с верига безкрайна. И в тази верига отроби се движи и черния облак на днешните грижи, и светлия призрак на празник свещен. Свещения утрешен ден. За подвиг тълпите ги ражда земята, за подвиг безумно велик, и подвига им е безлик, кът млечния път разпилян в небесата, където се сплитат сребристи огньове, които не може око да улови, а все пак сияние чудно плъмти в тез бледи незрими звезди. В тълпите е скрита душата велика, душата на новия свят. И в шумния каменен град, когато борбата на пристъп ги вика, тълпите заливат гърмящи площади, тълпите люлеят грамадните сгради и блика душата в порив крилат. Душата на новия свят.